Следва в некултурно. И аз влизам първия ден, те ме питат, влизаш тук, сега подготвен ли си? 8 кутии презервативи има. Тестостерона избивал, всеки раз сутрин стана, той е станал преди мен, разбираш. Чакаха една вечер да заспят всички и оттам вече се получи първия секс във фермата. Разтворих вратите. Само сега, кастинг за краси, 1000 жени, 5 часа. Плофер, това е жени, които ги подгряват мъжете. Искаш да кажеш, че ти си участвал в порнофилм. Аз съм официално първия български порноактьор. Последствие реших да пробвам. Там се получиха нещата, думкахме се, пляскахме се, играхме се. Това е широко отворено въпрос. Да. Възможно ли е да си истински отдаден с порноактьор, на коя начерта актриса? Това си е пълно порнография, Всеки път, като те питам как си тя, мане, направо пръскат газа от работа. Ти трябва да издържиш това време, ти трябва да почнеш, ти трябва да свършиш. Имаш ли точна бройка? Добър вечер, моля, подирайте ме бурно. Обещавам да говоря некултурно. Нещо средно между Кани, Еминем и Диди. Все някой трябва да се обиди. Некултурници! Не забравяйте да оставяте коментари, защото топ коментара ще бъде ползван за тема в следващото предаване. Благодарим ви за подкрепата. Бруската те издаде. Знаем, че Секса, си да. участвал във фермата. Знаем, че си първия секс в този формат. Да, първия секс във фермата, да. Първия секс, той ще иде в игри на волята, първия секс не е мираж. Това как се случи? В смисъл, че супер органично, просто се харесахте с мацката и усетихте привличането и бам! Чакам се казвам да разправя историята на края. Аз мен като ми звънаха за участие във фермата, те ме питаха тогава, нали, имаш ли си приятелка, как стоят нещата, нали, примерно ако си харесваш някоя мацка, би ли правил секс с нея? Пишо не. В курс? Всички правят секс. Кой не прави секс? Кой не обича секс? Ако не прави, значи имаш проблем. И аз влизам първия ден, те ме питат, ти подготвен ли си, ни обеща, че... То с Валдо Рилс, прекрасен. Да. Влизаш тук, сега подготвен ли си, примерно ако нещо се случи, предпазни мерки, някакви неща, нали, сега все пак трябва да имаш. Аз отварям кутията, 8 кутии презервативи имах. Те са готвили, брат. Те багажа му... Те са нагласили. Това е много машина, да. Беше готвен и какво? Там се харескаме с една мацка, до ден днес сме си приятели с нея, много готина. И се получиха нещата. Там ни бяха разделили на бедни и богати, което беше малко странно, защото някои от участниците, които бяхме при бедните, имаха повече пари от богатите, да бяха разделени, но няма значение. Бяхме с една ограда 3 метра там разделени, говорихме през един прозорец само, обаче аз се изиграх с една мацка и от програмата видяха, че става интересно и взеха да ме пускат от време на време там да чиста басейна, да правя някакви масажи, да правя някакви неща. Валдо Рилс, най-голямата грешка градинаря. И не им беше много приятно на мъжката част от другата страна, защото аз се появих. Да. И леко се изиграхме с тази мацка, получиха нещата, докато една вечер на мен ми писна, там стоиш вече извън нормалния живот си, но дивото зове. Нали сеш? Сега, какво кажем сега? Млад, зелен. Мен ме дърпа, разбираш, тестостерона избивал, всеки раз сутрин стана, той е станал преди мен, разбираш. Няма как да стоим. Брат, той си направил 10 преди. Докато не ме фанаха лудите, изчакаха една вечер да заспят всички участници от моя отбор и прескочих отида в другия отбор. И в последствие от програмата ми забраниха да говоря с другите от моя отбор, стария вече деца. И ми казаха, ако искаш да остане, избирай любовта или се връщаш при твой отбор, обаче с тази мацка не мога да говориш до края на предаването. Сега трябва да има любов. Да, така е. Правете любов, не война. Да, точно. И последствие останах в другия отбор. С тая мацка се получиха нещата, заиграхме се и оттам вече се получи първия секс във фермата. До тогава не е имало. След мен имаше някакви там заигравки, имаше и други. Аз така да кажа, повлеках крак. Да. Шампионат. Разтворих вратите. Тия врати. Вратите на Ярихон. Отвори вратите. Спайдермен, let's go, бе. Значи не се получи за 24 часа 1000 човека, но...
Но, Ще те питаме и за Бони Бу. Ще е интересно, ако успееш да подобриш този рекорд с девойка. аз, значи гледай сега, мога да ти кажа, че мога съм го подобрил, ама не за 24 часа. Само сега, кастинг за краси, 1000 жени, 5 часа. Значи там тая го направи. Можете да му звъните на посочения номер. Чай, 1000 жени за 5 часа, той какво ще прави само вътре вън? Да. Като шефна машина. Като шефна машина, ма трябва ги наредиш една на другата. Краси не е гребал кану, гребал е 20 км. Не е скачал по една, скачал е не знам ко. Що ме? И това ли няма да направи? За 5 часа даже само... 1000 ли няма да обърне? Позамислих. 1000 ще само малко за... Значи то какво беше там е трябвало половия акт, така да го кажем, 40 секунди на човек. Минута и 44 Минута секунди. и 44 секунди, да. Точна наука. Го доктор. сметнахме, това е. Толкова ли излезе? Толкова излезна, да. Да. Калкулацията. Те са подгревали предварително те, иначе. Там не го Подгревали са предварително, защото... Имало е стрик, Да. медицински сестри не са ги подгрявали. Плъфърчета, плъфъри им казват на тея. Ми държали са ги на ниво. Чакай, как? Как се наричат тия? Как се наричат? Плъфъри. Хлопет. Плъфър, това е жени, които ги подгряват мъжете. Примерно, когато се снима примерно филми за Възраст. по-възрастни, там имаш подгряващи, дет вършат тази работа. Ти откъде знаеш това? Ама ти откъде знаеш, да, откъде знаеш тия работи? Имам стаж, така да се каже. Искаш да кажеш, че ти си участвал в порнофилм. Да, участвам в филми за възрастни. Участвал съм преди доста години в Испания и след това и тук в България. Даже се води, че аз съм официално първият български порноактьор. Браво, имаме го! Ти какво се правиш, че не знаеш? Аз за Испания не знаех. Само да ви кажа, Краси, по принцип никой нямаше да го поканим, ако беше само с разказите си за реалити форматите. Мога да готва, мога да пера, мога да глада. Всичко мога. Филми снима, мъкне вериги, скача с парашути, без парашути. Брат, действително си абсолютно единственият ми не просто приятел, а човек, който аз познавам лично, който е бил в тази индустрия. Колко години си го бачкал това? Говорим за филми за възрастни, нали? За порно индустрия. Колко време? В Испания около 2 години и половина. Това на колко филма се равнява, защото ти можеш да снимаш 2 филма за 2 години и половина, може да снимаш и всеки месец по един. Като филми са около... Сега да не кажа някаква лъжа, ама над 15. Истински. Опитен. Истински актьор. Звездата. Първият ми явно последен приятел, който... Но... Бруска не се знае. Брат, той има 12 номинации за Оскар. Да. Това как ти се случи в живота, бе, човек? Добре. Хубаво. Аре, връщаме се на Испания. Прескачаме сега фермата. Чакай, че се разгорчих. Може да се влека? Сваля, само Чакай, микрофона ти. да ти Аре, сваля сега. Дай, ето тук. Само леко се зарна, Праши се. че съм чувствителен. Да, знам, предполагам. Имаш нужда първо от плофер, нали? Да. Въпреки, че съм на години, Не, брат. Пичаги, и не забравяйте да правите това, което яката мацка сега ще ви каже. Хей, некултурници! Натиснете камбанката и се абонирайте, да не ви дойда аз. Така, в Испания си как те среща порно индустрията? на едно парти Къде да е? в Барселона. Къде да е? Там се запознах с една мацка, впоследствие се оказа, че е порноактриса. Джесика Блу. Малко е като Бони Блу. Тя е на Бони. Тя е сигурно на Бони Блу родина. Братовчетка, куши по бустан. Чай сега. Кумшинка по какво? Пуста. Във времето, ако го сметнем правилното, е Лилей. Може и майка иде. Може майка и да е, да. Тук татуистите си сгрешиха таца и излезнаха от контура. Да. И аз така мисля. Навънка студено ме взеха да излизат, не знам шо. Малко да охладят страст. Да уходя. Стана прекалено горещо. Ти като се съблече якото и стана просто аурата, врата и напуши. Да. И просто запознах се тази мацка, после се продължихме да имаме контакт с нея, си говориме, докато не се получиха някакви заигравки между нас. И имахме отворена връзка, така да се каже. Правя си кой каквото иска. Аз бях отишъл на парти в Барселона, живеех в Мадрид. И пътувах от Мадрид до Барселона и последствие реших да пробвам. Бех свободен, млад, да пробваш зелен. връзка с порнозвезда. Не, да пробва да се снима. пробвам да снимам. Да.
И оттам се получиха нещата, взех да снимам с нея, с други, тя снимаше. След това, като излизахме след снимки и филми и всичко там, каквото, беше коренно различно. Въобще не се говореше за тези неща. Те хора са много готини. Аз това трябва да си, не знам, са ограничени. Ако си по-отворен, понеже тук парадираме и в България, че сме по-отворени, обаче менталитет тук в България ни е много смотан, с извинение. Не какво се извинявам, смотан е менталитет. Всички парадират, че пътуват в чужбина, като ходите в чужбина, залепете малко, вижте за какво става на въпрос. Селинджер. Да. Там са по-отворени и хората гледат по друг начин на живота. Имахме отворена връзка, аз тръгнах, снимам, тя снима, излизаме след това, въобще не се говори за това нещо. Ние си живяхме и кратко време заедно, просто се разделихме после последствия религиозни различия. Да не е Мия Калифа. Не, Мия Калифа, нали? Дизайнер. Просто разстоянието. Аз живеех в Мадрид, не исках да отида в Барселона, тя не искаше да дойде в Мадрид. Останахме си. Ти си от брат, приятели. С Криси си говорим как ще живеем в Барселона един ден. Как няма да искаш в Барселона? Аз си живеех в Мадрид, след това се преместих при баските в Билбао, между Билбао и Сан Себастиян. Живеех в едно селце, което беше на брега на океана. Беше брутално. Аз излизах от нас и 2 минути съм на плажа буквално. И ми беше готино. И се разделихме, останахме си приятели, защото ние нямахме някаква връзка да кажеш влюбен си и нещо. Беше ни супер готино. Айляшка? Да. Айляшка. Думкахме се, пляскахме се, играхме се, правихме си готиното. И накрая... То с порно актриса е трудно да не ви е отворена връзката, нали? Беше отворена навсякъде. Навсякъде беше отворена. Широко отворена връзка. Да. И запознах се с доста интересни хора. Те хора, някой мога да кажа, те са някакви пропаднали, някакви не става за нищо. Те хора има от тях много интелигентни, които ти могат да водиш всякакъв тип разговори. След това не се говори за това нещо, водят си много готин живот. Почти всички имат друга работа и си приятели от обществото там. Никой не те случи с пръст, никой не те критикува, никой не те прави на... Тоест, по индустрията се уважава там. Уважават го, това е като работа. Много ми е интересно. Проституцията е една от най-старите работи. Така е. Да. А имат ли хората в тази индустрия емоционална интелигентност, реално? Успяват ли да си комуникират чувствата по някакъв начин или просто са станали малко умряли в тая насока? Не, ти чувства с партньора ти вече е по-различни. Ти излизаш оттам, развиваш ти се едно, отваряш вратата на студиото и си вътре. Излизаш навън и вече е друго, развиваш ти просто като два свята. Ти въобще не мислиш и не мешаш. Усещаш го просто като работа. Ти отиваш, има си сценарий, минава си го, правиш си каквото си правиш, излиза си, вече ти си друг човек, ти си с артистично име вътре, ти си един актьор. Излизаш, ти си ти. И животът ти е друг. Влизаш ли понякога в истинския си живот в тая роля? Случва ми се. Случва ми се, защото мога да попаднеш на ферма. Девойка, по-палава девойка, трябва да... Или, например, отивайки до магазина или някакъв друг обслужващ персонал. Аз си го представям, че е като точно актьорското майсторство и да участваш във филма, ако си взел ролята на лошия, влизаш в студиото, играеш и ти си задник, ти си лошия, но това не те прави лош в живота. Интересното беше за мен, че примерно явно в този вид връзка между възрастни порно актьори, нали сме между... Филм за възрастни порно актьори, между порно актьори връзката може би е различна, защото там явно секса не е основното нещо, разбираш? Защото явно ако не си... Нали, секса е много важен, генерално на 1,000% във всяка една връзка. Повече от милиарди. Но при тях явно секса не е основният фактор, а може би всичко друго. Тоест... Ма това не е връзка, бе, брат. В смисъл, имам пред, когато го снимаш, това не е връзка, това си е работа. След ти ако говориш за... защото са гаджета. Когато... Ние не бяхме точно гаджети, бяхме някакви... И все пак си имаме за отношения. Имахме, да. Много важен въпрос изникна току-що. Възможно ли е да си истински отдаден до степен, до която да си представяш как остаряваш с този човек, с порно актьор, на кой начерта актриса? Възможно ли е? Ти срещал ли си в тази индустрия такива хора, които са двойка? Примерно тази актриса си има приятел, гадже, съпруг, тая, и това са хората заедно с супер
балансирани до края. Да, познавам хора, които са така, до ден днешен са заедно, адски щастливи, семейството им е супер сплотено. Имам много познати такива хора. Значи това още един път разбива статуквото. Съм чувал за единствената българска порно актриса. Също така, мисля, че и тя си поддържа страхотни взаимоотношения с тя има страхотно. И мисля, че при тях връзката е на коренно различно ниво. Значи това за мен е... Диана я считам като приятел, като жена, като всичко. Тя е уникална майка, държи си на семейството, на децата, на съпруга й. Адски готино семейство са и евала на тази жена, човек. Аз си свалям шапка и се гордея, че я познавам, защото е много истинска и тази жена минава през много неща и продължава да минава, главата винаги вдигната горе и винаги не знам, много добре, много добре. Просто има смелостта да живее както си иска, без да се притеснява това хората какво мислят. Ама това са вече комплекси. Това са точно обществото ти налага едни такива, обществото ти налага едни норми, които... Да сложим все пак някакви рамки и граници, защото ние точно в предния епизод обсъждахме Бони Бу, която има рекорд, 1000 човека. И с този рекорд тя влиза вече на места, на които една обикновена порноактриса не може да влезе. Говорим за новинарски емисии. Говорим за изобщо worldwide, по целия свят тази новина. Това е рекорд, за който хората говорят и се коментира и започва да става норма. Това е друго. Това е нещо друго. Дали смисъл, крайностите обикновено не са нещо хубаво. Въпреки, че кой има правото да съди? Кой ще хвърли първия камък? 1000 човека или 8000 човека? Нека да хвърля. Кой определя границата? 200 ли е нормално? Или 2? Нали? Кой определя границата? Аз винаги съм казвал, че те децата най-големи, най-много те критикуват. Най-големите хейтери, това са най-големите фенове. Едните от тях са най-големите фенове, а другите са такива хора, дето имат толкова скучен живота, че те ще чудат какво да правят и ще чудат къде се заядат, къде да насолят, някои да фърват някакви гадни неща. Хора, които се виждат на чуждите успехи, просто защото те нямат. Те са някакви комплексари, дето аз ще насоля това, ще кажа нещо гадно за него, да се почувствам повече. Не, брат, за какво? Има смело си го направил. Направи го ти, като си толкова отворен. Защо трябва да солиш някой или да критикуваш? Аз, примерно, като съм бил в тия реалите, дето съм участвал, той не направи това, не постигне или какво прави там той? Какво прави, като си толкова отворен, ходи ти, ела на моето место, виж го, направи го. Как ще стане това нещо? Затова аз на такива хора им свалям шапка. Има други деца с още по-гадни професии. По-гадна професия от политик няма. Това си е пълно порнография. Имах клиентка, която... Вярно е. Нещо много брутално. Когато работих в Манчестър, имах клиентка, която идваше от Амстердам, червените фенери, до Манчестър, българка. В смисъл, тя се работи на червените фенери и идваше да статуира и беше уникално, че тя е все още добре, красива и така нататък. И е толкова готина, че тя си е много голяма. Мога да свържа с нея. Уникален човек е и тя говори за много работа, много бачка, сама си поема всичко, не се издържа с никой. Тоест, тя от мъжта, където наистина сама си построява всичко с ръцете. И най-любимото ми беше всеки път, като я питам как си тя, мане, направо ми пръскат газа от работа. Буквално. Пръскат ми газа от работа, Чувство за хумор. Как да не го уважаваш? Чакай, те са мои да ме намразят за това нещо. Ще кажа, ама сега примерно критикуват, примерно за порно и такива работи. Реално ако погледнем днешно време, примерно порно индустрията позамря. Защо? Защото има OnlyFans. 95%, да казвам 98%, от много жени има и мъже, които имат OnlyFans и живеят от това нещо. Скоро гледах документален филм и той гласеше, че всъщност OnlyFans искат все по-малко да им дават и те точно... в смисъл Pornhub иска да взимат все повече, да дават по-малко, като всичките сайтове 90% са техни и поради тая причина почват все едно да се спасяват, защото приходите им... защото почват да правят по-малко пари. Точно. И поради тази причина всъщност бягат към странични сайтове, които на момента им дават примерно по-добри цифри да припечелват. Това е в момента бума. Така е, но затова реално познавам хора, радвам се за тях и най-нормално. Има толкова нормални семейства, дето примерно хората се изневеряват или са с някакви други там
фетиши и неща, дето са много по-зле, примерно, отколкото... Добре, това въобще даже не го съдим. Ние сме отворени, кефим се, и сме те викнали, защото ти се кефим и те познавам. Все пак сме в некултурно, нали, който очаква нещо различно, да смени канала. Разкажи повече, искам да разбера. В смисъл, аз съм обвързан с годен мъж, но 21 годишното ми аз в момента крещи от кеф, краси е, защото тогава сме били в компания, в която сме си казвали, аз бих бил порно актьор, без да ми плащат. Нали, тогава нямаш този достъп до... Те не е лесно. Значи, на мен са ми писали, примерно, социалните мрежи и си ми казали, виж ми, това го разкажи. Каква голема пръчка имам, мога да повдигна, нали, земята, или това да направя, или онова. Значи, не е толкова лесно. Аз съм имал също някакви трудности и съм имал моменти, дето е било много тегаво. Ти, примерно, можеш да снимаш цял ден. Цял ден можеш да снимаш. Това за един мъж е доста тегаво, както и за жена. Трябва да си цял ден да си... Да. Там, колко часа е? Там имаш... Цял ден какво означава? Ти мога почва сутринта и да свършиш след обяд. Смятай. Сега там ти си имаш... имаш... Първото, което ти имаш сценарий. Ти не отиваш там да го правиш, защото на тебе ти е кеф и ти е харесал тая жена, примерно в моя случай. И ти отиваш и... Нали, супер ти е. Те са ви избрали и са ви събрали. Те ти избират, те ти казват, ти искаш и ти в последствие кажеш, добре, съгласен съм, окей, отивам да снимам и това. Ти винаги мога да откажеш. Да. Но все пак ти си се хванал с това нещо, ти трябва да правиш и компромиси. Да. Отиваш, правиш, там имаш сценарий. Там имаш покрай тебе, не забравяй, че имаш 10 човека. Имаш озвучение, имаш камери, имаш с тези светоотразителните, имаш други хора, дето са покрай тебе. Ти не мога да си напълно отпуснат, не мога тебе. Ти трябва да си, не знам какъв човек, за да не кажеш, че примерно не се притесняваш. Дори най-добрите винаги се притесняват такова. Това не мога ти е безразлично и да е толкова лесно, как си мислят много хора. Аз това исках да те питам по принцип. Ползват ли се много, медикаменти, за да може да поддържаш мотивацията? Мотивацията. Много добре. Значи, ползват се, значи имат си различни... Защото ти спомена за девойките, които помагат, нали, за имаш подготовка. Имаш помощни средства, които ти мога да използваш. Както си има и гелове, имаш спрейове, имаш хапчета, много неща. Да, може да си посегнеш преди това. Не мога да разчиташ на случайността. Не, трябва да имаш помощни средства, както за мъжете, така и за жените има. Да. Давате тук и копче да го натиснеш и... Не става. Все пак това трябва да... Тежко е, въобще не е лесно, който си мисли, че това е лесно или аз съм голямата машина там. Има и ниво на професионализъм, сигурно, защото може денят ти да не е хубав, може баба ти е починала, нещо се е случило. Не, има много неща, дето примерно ти все пак пътуваш, отиваш, аз съм пътувал по 7-8 часа, отиваш и трябва веднага да почнеш. Нали ти си изгърбил в една кола, отиваш там и трябва да почнеш. Не е толкова лесно. Има сценарий. Ти трябва да поддържаш този сценарий, ти трябва да правиш нещата от сценария, ти трябва да издържиш това време, ти трябва да почнеш, ти трябва да свършиш, ти трябва да правиш много неща. Един булката няма трябва да свършиш. Имам въпрос между другото. Ясно ми е, че е труден и сложен снимачен процес, ти каза повече от 15 филма. Има хора, които подготвят труповете за погребения. В началото, в първите им работни дни, това сигурно е хубаво, щом реагираш така, обаче аз супер сериозно в момента се отнасям към това. Искам да кажа, че дори те претръпват в един момент и започват да ходят на работа просто, като днес отивам на работа. Докато за нас, ето такива реакции са нормални, нали? Ние трупове. Да, то в един момент това ти е ежедневието. Това случва ли се и има ли смът риск в тази професия? В смисъл, в един момент става ли ти се тая, че отиваш да правиш секс? Просто отиваш на работа и не чувстваш никаква... Значи, това нещо може да ти се случи при положение, че занимаваш много години и вече се претъмно ти имаш, как казваш ти, нали, примерно, това ти е работа. Сено отивам, отивам да продавам сладолет днеска, отивам, бачка си и си тръгваш, но това не ти пречи на живота извън това нещо. Добре, много добре го казват, отивам да продавам сладолети. Примерно, започвам си някакъв сериал или играеш някаква видеоигра или каквото и да имаш си някакво хоби, нещо, което ти е интересно. И отиваш на работа,
Само, че не продаваш супер. Друго правиш и си мислиш. Думкаш. Ох, сега, какво ли ще стане следващия епизод? Но не културно. Значи гледай са. Какво ще стане следващия епизод, а не културно? Има го този момент да се опитваш да мислиш за други неща, но да мислиш, за да мога да забавиш. Окей. Мисля, че ако медикаментите са правилни, можеш да си позволиш даже да си мислиш за сериала и за подкаста. Или да преспиш малко. Кой ще ям после? Само да не за индийски филм, защото тогава вече става тегло. Няма там много бавно. Просто по-скоро си съм смогнал. Аз съм просто човек, какво ли ще ям после? Пилешко? Телешко? Не, много това, какво ти кажа, странно, не мога. Колкото и да го обяснявам, при положение, че не си го правил, не си занимавал с това нещо, не мога да го разбереш. Всеки, примерно, мен утре, като ме видят, примерно, мога да ме критикуват и ще кажат, гледай го, той или какво. Аз съм го спрел това, аз какво направих? Аз направих много неща. Занимавам се с много неща. Завърших и медицинския колеж, завърших. Кажи за дипломата, ходи са задължително. За ботехник, нали така? Да, за ботехник, да. Завърших медицинския колеж с доста добра диплома. Даже един от докторите при даването ми на дипломата каза пред цялата зала, аз много готино се почувствах. Той каза, думите му беха следните. Не знам как тази професия ще продължи да съществува без Красимир Джунов. Време за реклама. Просто беше много яко. Имам чувство, че до някъде бях и душата, всичките ми колеги бяха адски готини. Радвам се, че се запознах с такива готини хора. И на мен това много ме запълни, това нещо. Я кажеш ти, защо се върна в България всъщност, от Испания? Аз излязах от едно предаване и в последствие ме поканиха да дойда на кастинг за фермата. И аз се върнах. Екстремист истински. Да. Не беше минало и месец от как се върнах от другото предаване и трябваше за фермата и им казах, че аз примерно няма хода на 3 кастинга, идвам на последния, ако искат да ме взимат, да ме взимат. Аз няма да върта от Испания до тук. И на кастинга веднага ме харесаха и влезах във фермата и след това вече почна COVID и тези истории и аз викам, сега не мога да стоя да бездействам, да правя нещо, ще запиша нещо, какво ще запиша? Медицина. Много добре. Вземи тази тояга. 3 години медицинския колеж. Разказа ми се играта, не се ще отивам. Сега съм учил преди 20 години, отивам там всичките ми колеги, 19-20 години. Аз отивам някакъв чичак там. Но доста добре ме приеха всички и си ги завърших тия там години, дето си беше и супер. Не, ти си направил нещо много важно. Робърт Кийосаки, автора на Богат татко, беден татко и на много други книги, разбира се, тази е просто най-известната бестселър, каза, че едно от най-важните неща е да натрупваш опит в най-различни сфери. Защото един мъж трябва да е подготвен за страшно много неща. И А друго си е да може да играеш и на Чичо доктор наистина. Така е, много важни сфери. Да. Не си ще кажеш нещо за смърт. Да. Всичко е свързано с отваряне на уста. Да, действително, доста работи мога да правя. Занимавам се с доста неща в момента. Не се занимавам само примерно с правене на зъби, занимавам се и с строителни дейности, занимавам се и с автомонтьорски дейности. Всичко доста... Може ли да те попитам сега? Ти представяш ли себе си както Джони Синс и космонавт? И затова просто искаш наистина да поемеш от всички професии, за да може да се интегрираш просто по-лесно. Има нещо. Доближаваме се, не знам. Нищо не се знае утре. Космонавт. Доктор. Той е бил доктор, аз съм доктор. Автомонтьор с златни ръце. Да. Истински разбирач. Така е. Не, доста неща. Но реално аз съм се насочил към това нещо. Примерно с правенето на зъбите, с строителните дейности. Не се занимавам с филми за възрастни и такива неща. Спрях се занимавам. Имах приятелка преди известно време. Заради нея спрях се занимавам с тези работи. Приятелка, да, не приятел. Аз съм модерен, ама не чак толкова. Приятелка имах. Да. И заради нея спрях всичко това нещо. Защото все пак не е окей. Като имаш човек до тебе, аз започвам връзката при нея да кажеш да сме били във връзка и в последствие решаваме да правим тези неща, да се занимаваме. Просто прецених, че този човек е много важен за мен и по този начин мога да го нарана или каквото и да е, въпреки че бех предупредил. Каза ли преди това? Казах преди това, че се занимавам... За снето е... Казах, че съм се занимавал с това нещо. Ще излезат филми
Той си вече да бъде подготвен. Те са вече заснети. Да, Филмите беха заснети, примерно последния беше, Да. примерно казвам, сега не си спомням точно как е било, но примерно ние тръгваме май месец, последния е бил сниман февруари или март. Да. И аз предупреждавам, виж какво ще излезе това и това и това, защото аз видях, че примерно към това момиче имам някакви чувства, искам сериозна връзка и затова исках да съм искрен. Защото аз мога да съм голям женкар или както иска да кажа там или да не ставам за нищо, обаче аз като имам човек до мене съм си 100 човек. Защото аз като направя тази крачка, значи съм видял нещо от този човек и искам да се отдам изцяло. Там не се получиха нещата, пак религиозни различия. Бат Краси никой не съм Не сходство в характерите. Дали е бил с жена или е бил без жена, аз никой не съм виждал без жена. Дали е бил връзка или не, това не го бърка. То има си харизмата Значи се човека, оказва, те сами си идват. И да предупреждаваш, да не предупреждаваш, не е окей. Еми, не е окей, не знам, явно. За тях, имам предвид, в смисъл, стискат ръката. Но... Сега реално там не съм имал някакви проблеми след това, нали, но... Да не знам, не е окей. Това... Може би отзад на главата и си седи и този мисъл, просто той е бил съвсем на брой хора. Всеки си има връзки, ние живеем в такива времена, където ти не мога да съдиш една жена или един мъж, колко били. Ти си бил, всеки си има живот преди тая връзка. Сега не мога да съдиш ти един човек, къде е бил, какво прави. Ти, щом си направил тази крачка, искаш да си с него, според мен не трябва да се връщаш назад, да му пробиваш така дупка на главата и му кажеш, ма ти направи това нещо. Щом не си окей с това нещо, не се зафащаш с този човек. Защото ти се фащаш с него, да градите, да сте един до друг, да бъдете не само гаджета мъж или жена, да бъдете и приятели най-вече, да си споделяте, да се подкрепяте. До всеки един мъж има една силна жена. Тук имаме пример, 1, 2. Ти имаш ли жена, мъж? Имам и жена. Добре. И скоро чакам мъж. Браво, ева. Затова за мен връзките са такива. Аз примерно сега в момента нямам връзка, но ако намеря утре жената, която ще бъде до мене, аз за тази жена ще обърна света, както и преди съм имал връзка и съм искал да правя неща. Имал съм много тежки моменти, дето ми е било много трудно, за да дам това, което съм искал на човека до мене и много от пъти са ме разбирали, защото не е толкова лесно. Не всеки се ражда с златната лъжичка в устата да мога да правиш някакви неща, но според мен, ако се уважавате и се подкрепяте, вие мога да обърнете света. Страх от мечки, не ходиш в гората. Да. Нема, ходим на плажа, продаваме царевици. Особено ако жената прича на мечка. Много е трудно да намериш човек днешно време. Който да иска да обръща света с тебе в правилната посока, и това най-много ти го пожелавам. Благодаря от сърце. Защото това е човека всъщност, който е... Знаеш какво съм осъзнал? Че за тия всичките години аз съм спестил поне 2 развода. Защото много като тръгнат на по 20 да се женат и на 25 вече са се развели. Разбираш ли нещо там места? Да, ти си щастливо. Аз не, имам един много добър въпрос. Питай. И той ми хрумна сега и просто едва се е сдържал от 2, 3, 4, 5 минути. Всички знаем, че Казанова, всеки, който те познава, момчета, момичета, всички знаят за твоята гореща кръв. Но имаш ли точна бройка? Колко жени са минали? Приблизително. Точно аз не помня кога съм роден, даже доста често. Ориентировъчно. Не знам, това не съм го... Не съм, защото опитвал съм се и на другия ден се сещам за още. За мен това не има някакви такива. Примерно казват... 200. Ама гледай сега, има повече. 200 до магазина и обратно. Той ги взима 3 фрага само до магазина. Ама затова гледай сега, това пак не е нито... Сега ще ви кажа нещо, което съм с годините съм го забелязал това нещо. Сега, нали, имаше някакъв лав, не се сещам или какво беше там, нали, че примерно мъжа големата работа, защото нали, ключа отваря всички ключалки, а ключалката като жената била с много мъже, нали, не става. Да. Това е пълната потия за мен и това не е такова. Слушай сега, един мъж е повече мъж, не понеже е бил с 100, 200, 300 или 1000 жени. Един мъж за мен е повече мъж, когато задържава една жена по-дълго време до себе си. А ако ти задържава една жена до тебе 5, 10 или 15 или 20 години, до тебе ти си мъж. Що? Защото ти си стойностен, ти си направил нещо, което да е задържало това. Това е един мъж. А не един мъж, дето е фанал и е издумкал 10, 15 или 20 жени. Трябва да ти стисне ръката. Всеки мога да иде, благодаря ти, всеки мога да иде, ще си плати и ще каже, днес съм бил с 5 или 10 или 100. Или примерно една жена ще каже, аз съм направил. Не, ти си задържал до тебе този човек. Това е стойностният мъж, това е мъж, къде мога да каже, аз съм мъжкар, защото съм
задържал тази жена. Не някой, дето е ходил и е направил 300 бройки. Аз не се чувствам, примерно, големия играч, защото съм направил нещо. 300, брат, ти си предполагам си... Така ли станах? Почват да се Ама не за 24 часа. Не за 24 часа. Не за 24 часа. Така че... Мисля, че хора като теб страдат от проклятието, че не си харесват жените, които всъщност заслужават. Да. Ема гледай сега, аз, знаеш какво остава? Сега, по принцип... Ти заслужаваш много сясна жена. Благодаря ти, това искам, но... Знаеш какъв е проблема? Не знам дали е проблем или... Добре, проблем да го кажем, От те всичките неща, дето се знаят за мене, примерно много пъти ме преценяват погрешно, защото не ме познават като човек. Ако направи крачка, примерно, жената да ме опознае, да видиш, що за човек съм. Аз ставам сутрин в 7, аз бачкам по цял ден, примерно сега в момента на... Две работи. На две работи. Аз се прибирам, примерно аз преди малко ви споделих, така правя да си крия ръцете, защото мен ръцете са ми яков масло, намазани други работи, бои. Обичат мачо мес масло е. А обичат и масло. Защото ми е кофти, разбираш. И масло. Обаче те ръце, братле, аз съм си скъсал газа, цял ден съм бачкал и това не е само аз си бачкам и събота и неделя. И защото искам да града нещо, защото искам да имам сигурност да мога да дам на тази жена утре, като е до мене, да направя нещо. Ръцете, хората ще обичат с ръцете с масло. Те ръце нашки работи, брат. Златни ръце. Автомонтьор, злата. Така че, кастинга. просто нещата, дето се знаят, много от нещата, дето се знаят за мене, има много от жените, където не искат да направят тази крачка, защото примерно има някакви неща, да са били преди, като не ме познаваш, като не знаеш, че не мога да съдиш един човек без да го познаваш. Всеки може да критикува и да каже, гледай го, както вие, примерно в предния епизод, каза, нали, примерно ние сме тук татуирани, аз имам татуировки и съм на шар. Примерно всеки мога, примерно по външните вид да каже, гледай го, той, нали, откъде идва или какво се случва, обаче те не знаят вие какви готини хора сте и сте чисти и истински, разбираш? Thanks, man. Да. Брат, полицаите ме спират на една улица 2 дена, 5 пъти. Защото сме тук момчета и казваме сега, това е реалити формати, ихо, той там във фермата с оная, ихо, голямо шоу, порно анкьор, и се кефим и го правим, нали, да е нещо, това са си... Това ти дава някакъв житейски опит, който липсва на много голяма част от хората, но това не е определящо за това, що за човек си. Точно. Тоест това ти можеш да си много точен, много пич, много тежък на мястото си, какъвто аз много добре знам, че си, нали, с тежката дума, тая дето на две не става, и да си минал през този път. Може и цял живот да си бил, кажи Окров. Уж реномирана професия, примерно си адвокат и да си тотално леке. Така е. Но си нотариус и да си брутален престъпник. Нотариуса си го знае. Да. Ти трябва лека отметка. И много, днешно време много от хората, примерно, дали е жена или мъж, много, примерно за жените от женската част, трябва да почнат да преценяват кое е мъжкарското в един мъж. Защото много пъти мъжете сме малко по-спокойни, държиме се по по-различен начин. Примерно, ме се ми прави забележка, що не ми направи, примерно, забележка на мене, понеже аз съм закъснял, ти, нали, тук трябваше да тропаш на масата такова. Чакай, бе, аз отивам и те виждам и ти казвам, заслужаваш ли си чакането, защото си много красива, разбираш, мен не ми е пречил, че съм чакал половин час. Обаче от другата страна го приемат като то не е мъжкара. Или някакви такива работи. Имаш предвид? Да. Грешни хора. Да. Примерно... Кастинга трябва да е по-мащабен. И въпросът ми е... И трябва да участваш там, по принцип. Живота е един кастинг. И аз смятам, че не може човек да се предаш от много познати приятели, които брат, няма смисъл, много грешки. Брат, ще псуваш толкова жаби, колко трябва. При едни са 200, при други са 5, при други са 10 000. Всеки си намира човек. Аз не съжалявам, гледай сега, аз не съжалявам, извиня, че те прекъсвам. Не съжалявам за нито една връзка, където съм имал, примерно е приключила, не е приключила добре или еди какво си. Аз този човек съм имал и готини моменти, имал съм. Няма нито една връзка, където някой ми каже перфектна ми е връзката. Няма такива, ти развиваш, че винаги има някакви такова. Ти в такива моменти осъзнаваш, че този човек до тебе си струва, защото се бори за тази връзка. И вие продължавате напред. Мислиш? Защо ме гледаш така? Мислиш ли? Не, да, и според мен колкото повече се бориш, колкото повече грижи ти полагаш за човека, толкова повече се привързваш. Ама за грешния човек също не е пък плюс, ти имаш базата да си човек суперхюман, обаче когато правиш нещо добро за човек, който не го заслужава, то е загуба на време. Ти си останеш добър, но
Няма значение, ти от всичко си взимаш полуките, трябва да си взимаш полуки. Съгласен съм. Не бе, Ти ти полагаш взимаш усилията си, а дали е правилен или грешен човек, в един момент става ясно. И когато става ясно, взимаш решение. Но ти от себе си ти трябва да положиш тия А и усилия, другото е, че ти през цялото време пускаш лесно, ставаш част от статистиката. Проблема на днешното поколение е, че много лесно пуска. За най-малкото несъответствие в характерите, ти не си за мен, чао. Ама днешното поколение са много по-разкрепостени от нашето поколение, къде е било преди. Брат, в момента attention спама е на минимално ниво. Постоянното цъкане на 10 секунди видеа TikTok, MikTok и компания, като цяло много пречи на хората, защото там вече губи се и желанието. брат, те убиха романтиката. В смисъл, мен не съм аз човека, аз не съм романтик и все пак те убиха всяка една работа за от тия яките неща в любовта за следващата генерация. Мечето, балончето и букета на Свети Валентин не са романтика за мен. Това е... Гащи с шоколад също не са. Прашки и шоколад и роза, Това са Свети Валентин, не знам, ти не е само един ден в годината трябва да го покажеш. Това и други хора са оказали и коментари. Не е само един ден в годината да покажеш колко си влюбен и такова. Ти на този човек винаги, макар и с една дума мила, мога винаги да му покажеш, че си до него и го обичаш. Това, че е дошъл един ден, там мейла направи това, но... Стига той да му да разбере от среща. Да, това е така. Ние много семейно го ударихме, аз видях на културно, да, добре. А ние го ударихме на семейно. Играчки имате ли вие у вас? Аз нямам. Аз съм... като тук стената. Само играчки, братле. Където се обърнеш. Аз нямам. Това е много важно. Жената ми позволи брашното много комикс неща вкъщи. Много важно. Ама чайте, какви играчки имате вкъщи? Такива? 50 Shades of Grey. Да поддържа огъня във връзката. 50 Shades of Grey. My Playroom. Брушката държа огъня без играчки. Няма как, брат, систематиката е... Не, въобще всичко е... Не знам. Всичко е... Въобще всичко е... Мармалат. За играчките, според мен там въпросът не е дали ги имаш или не, а точно какво обичате с половинката си. Трябва да има разнообразие. Какво обичате с половинката си? Това е. Ми харесва много и шибарито, даже ходих до практика и си купих 10 метра въже. Ти ли ги вързаш? Да. Ари бе? Браво Обичам да доминирам. Да, така. Ето го, господин Грей. Чакай, задръжен, моля се, 2 секунди. Ако си с жена, която обича да бъде доминирана, това ще е супер и ще работи. Но ако си с жена, която иска да те доминира, ще сблъскате два остри камъка, разбираш, не става. Не е така. Според мен, всяка една жена си има романтичната част, има и тая част, дето обича да такова, защото една жена обича мъжа до нея да е по-силен и да се чувства сигурна. И това и в секса има такъв момент, дето обичат жените малко да ги доминираш, да им покажеш. На всяка една жена е заложено боя по време на Ще самара. Боя по време на секс да е окей. Да, е окей. Добре. Това е природа, не го казвам, аз не съм го измислил. Говорим за нормални граници, говорим да се ритаме в главата. Че не е така и не си. Според мен просто има граница на нивото на болката. Всеки има различен прак на болката. Някой шибарито им е окей, на други може би има шапка. Защото всички сме гледали порно, само някои са имали късмета и да участват. Защото всички сме гледали порно, си мислим, че всички са така. Имаме и такъв експириенс, защото най-лесно достъпните ни бройки и жени в този житейски опит също са били жени, които са гледали порно и са се учили от това, но като изключим това има и жени, повярвай ми, на тая планета от 8 милиарда човека и средно половината, да кажем, са представители на днешния пол, които не харесват такива неща. Не обичат шамари. Въпросът е ми... Малко душене, лекичко само. Добре, кажи ми коя жена ни харесва и паячето. Кажи ми коя жена ни харесва да плеснеш по дупето. Няма така. Аз не говоря да я ритам в главата с кубинки. Но има и такива. Сръбски филм си говорихме миналия път за това. Обичам да ги риташ в главата. Имам приятел, няма му казваме, защото е популярен, скоро ми се оплака, че жена, с която е бил, е искала толкова много да я удря с юмрук. Нали? В това, че се е притеснил, че в момент, че почне да пишка кръв. Сръбски филм. Толкова силно. И още по-силно и той вече такъв е поправят. Убийство, следващата стъпка е убийство. Знаеш какво, аз имах подобна ситуация, само че ти някой друг път ще го разправя. Предложиха ми нещо абсурдно и аз се замислих от този сорт. Колко години си женен, бе? Когато ти го предложили? Брат, бях на 18.
Добре. Това било Говорим доста за отдавна. 400... Ма вие не знаете, ама бруската е секс символ в казалък по принцип. Бивш. Да. Преди да навърша 50 бях секс символ. Какво ти предложи? Гледай сега, предложиха ми, брат, много тежко. Предложиха ми нещо от този сорт. Добре, предложи ми, едното момиче, докато правим секс, ми каза, искам да. При което първата схема, това сме разгорещени, ти си в разгара на пубертета си. Тестостероната пери като на куче. Знаеш как го пери кучето си? Да. Рита с крак. Като си милион, ти си държал на въже, си държал на въже. Нали, ти си чисто животинската си фаза. Да. И тя ми каза, искам да ме реши, аз седя и се чеша, разреши, то работа падна, брат. Защото се сещам, ако ти при полицаите и кажа, то сега с кошни им кажа. Хей, господин полицай, ако ти кажа, няма да ми повярваш. Какво се случи просто? Тя ми каза да я... Хубаво се. Даже не искам да използвам тази дума, но така беше ситуацията и да. Нормални шамари, нормални любовни взаимоотношения са окей. Нормални кубинки в главата. Но кубинки в главата... Ален ли е? Искам да съобщя тук за един случай. Да. Има един... Не съм сигурен точно. Брусомир. Брусомир. Аленка, брат, бях на 18, тя беше на 19, чао. Папа! Това позволено. Да не говорим за мен. Токаш краси. Бруската беше готин първи гост за некултурно. Добре направихме, че го поканихме с тебе, нали? Ще те чакаме отново. И все пак кафе изода момчета. Ако ти кажа, няма да ме Би да те обичат. Господин полицай. Да. Приятен живот. Честно ти казвам, ти си ми от така екстремните приятели, а не екстремни като скачал с бънджи или такова, просто такъв човек. Въпреки, че е скачал с парашут. И изпитва колкото може повече човешки емоции на гърба си и ги разказваш интересно. Аз гледам да трупам някакви неща непрекъснато да правя, да се разнообразявам, защото един път се живее. Ти не знаеш утре какво ще стане. Мен преди няколко години ми бласна един джип на пешеходна пътека. После паци ме бутна в Гърция. Бехме от една стъпа от 5 метра падна. Разбираш ли? Плавен Добрев. Да, Плавен Добрев, паци. Паци! Разбираш, се случват някакви неща, де ти не знаеш какво ще ти се случи утре. Затова живей си живота на макс. Ако имаш човек до тебе и живявай си моментите с него, трябва да ви е готино, живейте си живота на макс. Правете всеки штури неща и да ви е готино. Обичайте се, правете много секс, правете всичко. Не правете война. Не правете война, да. Нека благодарим още един път на нашия гост. И да Сали го ще очакваме, дадете може би, парите или отново. после? Порно-актьор наш приятел! Благодаря, че гледахте нашето шоу и очакваме ви и следващия път в Некултурно.